Ассаламу алейкум и рахметуллахи ва баракатуху. Поне вече няколко човека ми пишат на лични как се взима гусул абдес. В това видео ще обясня как се взима гусул. Значи, тук не е необходимо да правим намерение, т.е. да кажем възнамерявам в името на Аллах да вземам гусул абдес. Просто се пристъпва направо към действието. Първо подаваме вода 3 пъти в устата, правим хубава гаргара, така че водата да достигне до гърлото. Ако сме постим, имаме уруч, много е важно да внимаваме водата да не попадне вътре в тялото ни. След това подаваме с дясната ръка, след като сме направили гаргара в гърлото с 3 пъти, подаваме с дясната ръка вода в носа, както е при нормалният абдес, и с лявата ръка изсекваме. Това също се прави 3 пъти и след това мием цялото тяло. Като сумно е да се мие първо дясната част, нали, отдясно, после отляво, и така като срамните части по тялото ги минаваме с лявата ръка. Ако си спомняте, с лявата ръка изсекваме мръсотиите от носа, както мием и краката, така че това е за гусул абдеса. Ако някой иска някакво друго видео и го интересува нещо друго свързано с тема религия, нека да пише в коментарите. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракатуху.